Здравейте, дами и господа! Искам да ви кажа, че днес ще разглеждаме един канал, само че не е канал, защото много мисля, че той е бил на Баба Веселка, само че много си мислят, че тя е починала. И да видим, ето този клип, който тя говори. Сега ще чуете песента песен. Колко хубаво е, братче. Тя се измислила. Чуйте. Това е много хубава песен. Песен за банки, песен за пари, песен за пачки по стотачки. И така, пригответе се да чуете новият хит на Андрея. Колко хубаво е, братче, да си кафиер. Колко хубаво е, братче, да си кафиер, в банката да броиш пачки по стотачки. Колко хубаво е, братче, да си кафиер, в банката... Да, дами господа, нека чуете пародия Trap Mix, Bad Boosted Zeta и вишни. Сега ще чуете песента Колко хубаво е, братче. Това е много хубава песен. Песен за банки, песен за пари, песен за пачки по стотачки. Колко хубаво е, братче, да си касиер, банката да броиш пачки по стотачки. Колко хубаво е, братче, да си касиер, банката да броиш пачки по стотачки. И контейнери да броиш милиони, милиони. И крайте пари да има ново, весело евро. И контейнери да броиш милиони, милиарди. И крайте пари да има ново, весело евро. Колко хубаво е, братче, ти да си банкер, кредити да даваш лихва 100%. Колко хубаво е, братче, ти да си банкер, кредити да даваш лихва 100%. И контейнери да влизат с милиони, милиарди. И крайте пари да има ново, че беше много, много хайднато. Надявам се този клип да ви е харесал. Не се абонирайте за канала и за който тя вече няма. Тя е, мисля, че си е рипнала. И чао, това беше от